Кажи се, за какво ме привика? Търся си диджей за сватбата другата седмица. Як съм му преврат? Ами направо да действаме. Приготвил съм ти един списък с песни. Ето, прегледай за какво става въпрос. Какво става тук? Това е списъкът с песни, копеле. Няколко мазни чалги, малко сръбско. Но знаеш ли какво липсва? Рок ще липсва. Също така и рап музика няма да има. Всички гости ще са мазни чалгаджи и пияници. Ама каква сватба? Ами организирам сватбата на Ицака, копеле. Нищо ли не ти е казал, нали ходите двамата на фитнес? Май надушвам преврат. Аз съм в абсолютен шок. А така, какво ще кажеш да му направим един антипреврат, е така да си знае? Ама... Аз мисля, че разбирам. Това е скрита камера. Не, виж сега. Ще напълниш този списък с най-бруталните рок и метал песни, но в случай само ако не те покани на сватба. Той вчера и приятелка си нямаше. Ами виж сега, той е дълга история, при него нещата стават бързо, ти знаеш как. Ама... Няма ама, скрил го е от теб. Ще има антипреврат. Чакай малко, дай да го изясним. Искаш да ми кажеш, че Ицо си има приятелка и го е крил от мен, сега се женат. Ти имаш задачата да намериш DJ, аз дори не съм поканен. Чувствам се като глист на асфалт. Да, точно така, схванал си. Ще му го върна. Ще приемам предложението ти, само трябва да ми кажеш какво да направя. Бага, виж сега. Ти промениш списка, нали така? Но Ицака ще иска да го прегледа. Затова вътре ще напишеш най-мазните чалги, но в действителност ти ще пуснеш най-бруталният метал. Не, започна се, разобеждавам. Като види Ицо ще ми се подкусат краката. Той ми е направил преврат. По-голямо в този преврат няма накъде просто. Ще го скупа. Не. А ти знаеш ли кои песни не може да понася Ицо? Кои? Useless Sacrifice. Номер 2 Psycho Social. Номер 3 You Only Live Once. Която от тях да пусна, ще бъде майката на сватбата. Еми хубаво, ама не съм такъв. Бага, той ти е направил преврата, ти няма да му го върнеш? Не, копеле. Просто не мога. Вдигам ръце. Просто психиката ми няма да издържи. Ще припадна зад пулта, ти казвам. Ще мръна на място. Той наистина се жени. Погледна го право в очите и го изчуках. Беше просто страхотно, човече. Съсипах това копеле ментално. Хубаво, че ме разубеди да го направя. Ами да, като ще ти прави преврат и така става. А така, да го духа и цака. Да го духа и цака. Да го духа и утопия. Да го духат всички на сватбата. Какво правим тук? Какво правим тук, копеле? Ами, нали си нощна смяна? Да, маняка, ама струва ми се, че... Това беше за тази вечер, преврата свърши и сватбата също. Да, ама... Струва ми се странно да работя за него след като му провалих сватбата по този начин. Нали знаеш, все пак му пуснах Death Metal и провалих целия купон, така че невероятно вече ме уволнил. Да, бага, но нали все пак искаш да събереш пари за да купиш телефон на Яна? Прав си, остана ми се надявам да не отвърне на преврата. Надали? Ще ти го върне. Ей, Мишо, чакай! Успях да взема картата за фитнес на Ицо. Бага! Късмет!